пораженията, паденията, причинени от слабостите в самата мен. Няма да стана свидетел на собствения си позор, не мога. Нямам куража за това. Съжалявам. И си тръгна. Краткотраен цвят. Семе, стрък и гибелен цвят, всичко в един ден. Изгаряща отрова, унищожила всичко около себе си, изчадие. Духовете риви, малка група мъже, жени, деца и старци, облечени в груби кожи, с кръгли лица, загробели от слънце и вятър, се взираха след напускащата ги Силвърфукс. Старият, който беше говорил с нея, не помръдна, докато тя не се скри отвъд сипея на морския бряг, после прокара четирите си разтворени пръста пред очите си в жест на скръбна раздяла и промълви: «Напалете огън! Пригответе раменна плешка на ранак!» Достатъчно обикаляхме по тази земя, за да видим картата й. Отново въздъхна до него старицата. Старецът свира мене. Гадателката на кости заповяда да намерим майка й. Тя просто ще избяга отново от нас. Както избяга от Ай. Като заек. Гадателката на кости заповяда. Ще поставим плешката над пламъците. Ще видим картата. И защо този път трябва да е вярна? Старецът бавно се приведе и погали с ръка мекия мъх. Защо ли? Разтвори сетивата си, съмняваща се. Тази земя вече живее. Тичеше. На свобода. Яхнал душата на Бог в мускулите на свиреп древен звяр. Яздаше душа. Изведнъж запя, изпълнен с радост. Мъхове и лиши и под лапите му, плиснала се вода от стар дъжд, опръскала козината по краката му. Мирис на обилен, плодороден живот, свят. Тичеше. Болката вече се бе превърнала в глъхнещ спомен, в смътно възпоминание за една клетка от кости, за натиск, за неспособност да си поеме дъх. Вдигна глава и от гърлото му изригна грамовен вой, от който небето потрепери. Отвърнаха му някъде далече. Все по-близо. Фигури, сиви, кафяви и черни мълнии през тундрата извираха по хребетите, спускаха се стремглаво в плитките долини, покрай грамадните морени. Ай! Са братята. Децата на Балджак, на Фандарей, призрачни спомени от нявгашните души на Тъланай. Балджак не беше ги пускала, беше се вкопчила в тях, вътре в себе си, в сънищата си, в един безвременен свят, в който един древен бог беше вдишвал своя безсмъртен живот. Ай! Техният бог бе предизвикал небесата със зверския си вой и сега те се стичаха към него. И още някой. Ток забави, вдигна глава. Всички Ай вече тичаха с него, клан след клан, дългокраките вълци на тундрата, като вихър. Тя беше тук. Беше дошла. Беше я намерил. Тичеше. Вече близо. Рамо до рамо с Балджак, Сай, които бяха носили толкова дълго ранените си и страдали души. Балджак, която бе дошла да се събере отново с децата си, децата на сънищата й. Чувства. Неизмерими. И Фандарей закрачи до него. Зверските им умове се докоснаха. За миг. Само това. Нищо повече не беше нужно. Заедно. Рамо до рамо. Два древни вълка. Бог и богиня. Гледаше ги, без да знае кой самият е той, нито дори къде би могъл да се намира, за да види това събиране. Гледаше, изпълнен с радост за двамата. Тичеше. Напред ги очакваха троновете.
Мхаби вдигна рязко глава, тялото й се вкучени и се загърчи в усилието си да се измъкне от ръцете му. Беше малка и силата му я надви. Вълци, момиче! Няма защо да се боим. Няма защо да се боим. Лъжи! Те ме гонеха. Всеки път. Преследваха ме из тая пуста земя. А сега чуй, идат отново. А този дъру, който ме влачи, той дори нож няма. Има нещо напред, изпъшка крупе, намести я в тромавата си прегръдка и се олюля под тежеста й. По-лека беше да ти кажа. Сега само да намериш повечко воля и ще ме събориш. О, не! Би могла да ме понесеш. Воля. Само воля ли трябва да намеря? Да се отскубна от ръцете му. Да избягам. Къде? Момиче, чуй думите на Крупе. Той те моли. Това, този свят, вече не е сънят на Крупе. Разбираш ли? Трябва да се прехвърли от мен. Трябва да се предаде. Залитаха по някакъв полегат склон. Вълците виеха зад тях и се приближаваха бързо. Пусни ме! Прескъпа Мхаби, тъй уместно наречена. Сега ти си наистина съсъдът. В теб. Вземи от мен този сън. Позволи му да изпълни духа ти. Крупе трябва да ти го предаде, разбираш ли? Воля! Изведнъж тя се изви и заби лакът в корема на Крупе. Той изохка и се преви на две. Изтръгна се от прегръдката му, докато падаше, скочи. Зад тях десетки хиляди вълци. Тичаха към нея. А пред тях два гигантски звяра, излъчващи ослепителна сила. Мхаби извика, обърна се. Пред нея имаше плитка падина и дълга ниска колиба от извити кости, кожа, увързана с повясмо, входът, зейнал широко отворен. А пред колибата стоеше малка групичка риви. Мхаби се затътри към тях. Вълците изведнъж се появиха от всички страни, закръжиха около колибата, без да поглеждат към ривите. Нито към нея. С много пъшкане и усилия Крупе се изправи. Олюля се и тръгна към нея. Тя го погледна неразбиращо. Той извади мръсна кърпа от широкия си ръкав и отри пота от челото си. Малко по-надолу с този лакът, скъпа и... Какво? Какво става? Крупе се спря и се огледа. Е, влезли са, значи. Кои? Как кои? Тог и Фандаре, разбира се. Дошли са да си вземат трона на звяра. Или троновете, в случая. Не, че ако влезем в колибата, ще видим вълци, чучнали се на два големи стола, естествено. Самото присъствие утвърждава владеенето, несъмнено. Въображението на Крупе е изкушено от други, да ги наречем по-прозаични образи, но по-добре е да ги избегнем, нали? А сега, момиче скъпо, позволи на Крупе да се отдръпне. Ония, които идат към теб, ами, това е прехвърляне на сън от един на друг, а благородният Крупе трябва вече да се отдръпне на по-заден план. Тя се обърна рязко. Срещу нея стоеше старейшина Риви с набръчкано от тъжна усмивка лице. Помолихме я да дойде с нас. Мхаби се намръщи. Кого сте помолили? Дъщеря ти. Този свят, той е за тебе. Всъщност, той съществува в теб. С този свят дъщеря ти те моли за прошка. Тя е направила това. Имаше много участници, всеки от тях подтикнат от неправдата, която те сполетя. Имаше отчаяние в деня, в който твоята дъщеря бе сътворена.
онзи, когато знаят под името Круппе, древният бог Кару. Пранчоу. И ти самата. А когато тя ни побра в себе си, и ние също така, Силвър Фукс пожела да се отзове и на още нещо. Трагедията на Талан Имас и на Талан Ай. Може би, добави със скръбен жест той, онова, което искаше в сърцето си, се оказа непосилно голямо. Къде е тя? Къде е дъщеря ми? Старейшината поклати глава. Обзе отчаяние. Замина. Далече. Мхаби се смълча. Гонеха ме. Вие ме гонехте. Яй погледна надолу, вдигна бавно към очите си младите си ръце. Истина ли е това? Обърна се и се вгледа в очите на Круппе. Той се усмихна. Ще се събуди ли? Круппе поклати глава. Онази жена сега спи вечен сън, момиче. И над нея бдят. Твоята дъщеря говори с гуглата. Стигнаха до споразумение, нали? Тя вярваше, че след като загуби Талан Имас, го е нарушила. Но човек не може да не помисли, че това разрешение. Има и други страни. Круппе е убеден. Споразумение. Освобождение за Талан Имас. Край. Душите им, предадени на гуглата, духове подземни, тя ги е изгубила. Изгубила е Талан Имас. Гуглата няма да се примири. Тъй ли? Че защо пък да не се примири, скъпа? Ако господарят на смърт е лишен от търпение, то Круппе може да танцува по ръбестата глава на кол, за което той най-убедено те уверява, че не може. Ти няма повече да се върнеш в онова състарено тяло. Мхаби погледна към духовете риви. Тук ли ще остарея? Тук ли един ден? Старият свира мене. Не знам, но подозирам, че не. Ти си съсъдът. Мхаби. Мхаби. О, Силвър Фукс. Дъще. Защо не си тук? Защо не мога да погледна в очите ти? Молбата за прошка е двупосочна, вдиша дълбоко и вкуси сладкия мирис на живот, изпълнил прохладния въздух. Колко лесно било! Да поема в себе си този свят, свали първата медна гривна и я подаде на риви. Мисля, че това е ваше. Той се усмихна. Силата му послужи ли ти добре? Тя кимна. Неизмеримо. Незримо присъствие изпълни ума й. Мхаби. Ток. Тътнещата мощ, волята на самата зима. Ние обитаваме това селение. Царството на двата трона на зверовете. Но ти си неговата господарка. С мен има един. Смъртен дух. Скъп и обичен дух. Искам да го освободя. Искаме да го освободим. От този свят. Даваш ли ни? Да. Освободете го. Благослов. Останал без Бог, не можеше да го даде. Не и в истинската му форма. Ала не бе съзнавал необятността на смъртната си душа, да може да побере в себе си страданието на десетки хиляди, на множеството, което бе живяло със скръпта и болката почти 300 хиляди години. Виждаше лица. Безчет лица. Със сухрени, с тъмни ями вместо очи. Суха, разкъсана кожа. Виждаше коста, лъснала под пластовете сплетени като коренища жили и мускули. Виждаше ръце, нацепени, прекършени, празни. И все пак в тях все още се таяха призраците на мечове.
беше на колене и гледаше плътните им редици и валеше, валеше пороен дъжд, придружен от стонове и пукот, изпълнил мрака отгоре. Те стояха неподвижни, свели глави. И все пак можеше да види лицата им. Всяко лице. Всички. Имам вашата болка. Главите бавно се вдигнаха. И той ги усети. Усети внезапното облегчение, просмукало се в тях. Направих всичко, на което съм способен. Ала не е достатъчно. Знам. Все още. Взех страданието ви. Ти взе страданието ни, смъртни. В себе си. Не разбираме. Защо? Заради всичко, което плътта ми не може да обхване. Не можем да отвърнем на дара, който ни даде. Ще го отнеса с мен. Молим те, смъртни. Все някак. Причината. Молим те. Да ни благословиш така. Аз съм смъртен. Извинете ме. Искате да знаете за мен. Аз съм смъртен, както казвате. Човек, роден преди 3 десетилетия в град Ерин. Фамилното ми име, преди да се отрека от него пред откровението на Финир, беше от Анталаян. Баща ми беше корав мъж. Майка ми се усмихна само веднъж през всичките години, откакто я знам. В мига преди да си тръгна. Все пак помня тази усмивка. Сега си мисля, че баща ми я е прегръщал, за да я притежава. Че тя е била пленница. Мисля си сега, че усмивката й е била в отговор на бягството ми. Мисля си, че със заминаването си съм взел нещо от нея. Нещо достойно да бъде на свобода. Откровението на Финир. В откровението. Чудя се дали просто не съм си намерил нов затвор. Тя е свободна вътре в теб, смъртни. Това би било хубаво. Не бихме те лъгали, Итковен от Анталаян. Тя е свободна. И все така се усмихва. Ти ни каза кой си. Но все още не разбираме твоята щедрост. Състраданието ти. И за това те питаме отново. Защо направи това за нас? Говорите за състрадание. Вече разбирам нещо от състрадание. Искате ли да чуете? Говори, смъртни. Ние, хората, не разбираме състраданието. Всеки миг в своя живот му изменяме. Да, знаем, че то е нещо достойно, ала с това, че знаем, му приписваме цена, пазим се да го отдаваме, вярваме, че трябва да се заслужи. Тълан имас. Състраданието е безценно в най-истинския смисъл на тази дума. То трябва да се дава свободно. В изобилие. Не разбираме, но дълго ще мислим над думите ти. Винаги като че ли остава още да се свърши. Не отговори на въпроса ми. Не. Защо? Под дъжда, в сгъстяващия се мрак, Итковиян се затвори около всичко, което бе побрал в себе си. Затвори се и бавно се смъкне назад. Назад. Защото бях щит на ковалня. Но сега свърших и умря под поройния дъжд на луната. Сред необятната преродена тундра със сладкия пролетен дъх Силвърфукс вдигна глава. Пред нея стояха двама Тълан имас. Единият, жена, бе пронизан с 3 меча. Другият беше толкова пребит, че едва стоеше на краката си. Зад тях, смълчани и замръзнали, Тъланай. Силвърфукс понечи да се обърне. Не! Ще останеш тук.
Тя изгледа с гняв пребития воин, който и бе проговорил. Смееш да ме изтезаваш. Силата на страстта и сякаш го разтърси, но той се овладя и не трепна. Аз съм Оноста Улан, първият меч. Ти си призовницата. Ще ме изслушаш. Силвър Фокс помълча, после кимна. Добре. Говори. Освободи Таланай. Те ми отказаха. Сега са пред теб. Дойдоха. Духовете им ги очакват. Искат отново да бъдат смъртни в този свят, който ти сътвори. Смъртни, а не изгубени в сънища, призовнице. Смъртни. Дари ги. Сега. Да ги даря. И те искат това. Да. Посегни към тях и ще разбереш, че е истина. Не. Не искам повече болка. Вдигна ръце, привлече от силата на Талан и затвори очи. Колко дълго са били оковани? Колко дълго търпях на плещите си бремето на верността тези същества и ги освободи от ритуала? Усилие, изискващо толкова малко от самата нея, че се изуми. Толкова лесно. Да ги направиш отново свободни. Отвори очи. Немрящите вълци ги нямаше. Но не бяха в забвение. Знаеше, че душите им отново са се събрали с плътта и костите. Съживени отново. И не тук, в това селение на вълчи богове. Тя беше хвърлячка на кости в края на краищата. Такива дарове се падаха на нея. Не, не са дарове. Те са това, заради което бях създадена. Предназначението ми. Единственото. Костите на Оноста Улан изпукаха, щом се обърна и огледа пустите вече хълмове наоколо. Раменете му се отпуснаха. Призовнице, благодаря ти. Древната неправда беше поправена. Силвър Фокс го изгледа. Какво друго искате от мен? Тази, която стои до мен, е Ланас Ток. Тя ще те върне при Талан Имас. Трябва да поговорите. Добре. Оноста Улан не помръдна. Силвър Фокс се намръщи. Е, какво повече чакаме? Той постоя още миг замръзнал, след това бавно извади кремъчния си меч. За мен? Изхриптя и вдигна меча. И го пусна на земята в нозете си. Тя погледна намръщено оръжието, зачудена над смисъла на жеста, от война, наречен първия меч. После бавно го осъзна и очите й се разшириха. Това, за което бях създадена, в края на краищата. Времето дойде. Кол се сепна. Беше задрямал. Какво? Какво време? Морилю притича към Хаби. Рицарят на смърт продължи. Тя е готова за полагането. Моят господар се закле да я пази вечно. Древният бог, Карул, гледаше с любопитство немрящия войн. Остава му задачен. Не, смаян. От кога гуглата е станал толкова щедър бог? Рицарят бавно се обърна към Карул. Моят господар винаги е бил щедър. Тя все още е жива, заяви Морилю и застана между Мхаби и рицаря на смърт. Времето не е дошло. Това не е погребение, отвърна му рицарят. Сега Мхаби спи и ще спи вечно. Спи, за да сънува. А в съня й, Морилю, живее цял един свят. Като Бърнли, попита Кол.
Древният бог се усмихна в отговор. Чакайте малко, сопна се Морилю. Колко точно спящи старици имаме напоследък? Трябва да бъде положена в мир, заяви рицарят на смърт. Кол пристъпи и отпусна ръка на рамото на Морилю. Хайде, дай постелем долу, да е по-удобно, кожи, одеяла. Морилю потръпна под ръката му. След всичко това, изтри очите си. Просто така, да я оставим тук, в тази гробница. Помогни ми да й постелем, приятелю, промълви Кол. Няма нужда, каза рицарят. Тя няма да усеща нищо. Работата не е в това, въздъхна Кол. Канеше се да добави още нещо, но видя, че Рад Фандаре и Рад Тог са си смъкнали маските. Бледи сбръчкани лица, затворени очи, от които се стичаха сълзи. Какво им става на тия? Боговете им най-после се събраха, Кол. В света на Мхаби, вече дом на троновете на зверовете, ти не виждаш скръб, а радост. Да се залавяме за работа, Морилю и сумтя Кол. След което можем да се прибираме вкъщи. Все пак искам да знам за тези старици, дето сънуват така разни светове. Лабиринтът изригна и трите фигури изхвърчаха от него и се изтърколиха върху прашната сива земя, оплели ръце и крака. Паран се превъртя настрани от бързия Бен и пророка, които продължаваха да се боричкат. Докато вадеше меча, чу как джагът изкръщя. Изсвистяха черни паяжини и стегнаха тресящия се на земята пророк. Бързия Бен се надигна с пъшкане, стиснал финнеста. На гърдите на джагата беше клекнала малка фигурка от клонки и суха трева и се кикотеше ликуващо. Кой? В името на гуглата. От все още зейналия портал със съскане изригна огромно черното ловище. Паран извика, извъртя се и замахна отчаяно с меча. Острието се вряза в месо и кост. Нещо. Лапа го удари с все сила в гърдите и го събори. Спри! Проклета котка! Паническият вик на бързия Бен бе накъсан от магически взрив и пантерата изкимтя от болка. Ставай, Паран! Изпъшка чародеят. Ставай, че сили не ми останаха. Да ставам. Богове, чувствам се разбит на парчета, а той иска да му ставам, успя някак да се надигне и се дръпна, като видя отново звяра пред себе си. Беше се присвил на шест крачки от него, плющеше с опашка и жарките му като въглени очи се бяха приковали в неговите. Оголи острите си зъби в беззвучно ръмжене. Някъде от недрата му изригна друго ръмжене, по-дълбоко, отколкото беше възможно за човешко гърло. Брутална сила потече в тялото му, отнемо всичкия усет за собственото му тяло, освен че вече беше, както осъзна, на едно ниво с гигантската пантера. Чу зад себе си накъсания шепот на бързия Бен. Велика бездна! Котката, дръпнала уши, явно се беше разколебала. Какво в името на гуглата вижда тя? Гадателко на кости! Изрева бързия Бен. Усмири се! Огледай се, виж къде сме. Не сме твои врагове. Търсим същото като теб. Тук. Сега. Пантерата направи още една стъпка назад и Паран видя, че се готви да скочи. Маста не е достатъчна, извика магиосникът. Котката трепна. След миг Паран видя как мускулите й се отпуснаха. След това звярат се замъгли, започна да променя облика си и пред него застана дребна тъмнокожа кокалеста жена. На дясното й рамо имаше дълбока рана от меч, кръвта се лееше от нея и цапаше ръката й, капеше от пръстите й по прашната земя. Две черни и изключително красиви очи се взряха в него. Паран бавно въздъхна, усети как вътре в него нещо се утъй,
и вече отново чувстваше тялото си, разтрепераните си крайници и меча, хлъзга в ръката му. «Кои сте вие?» попита тя. Капитанът свира мене. Погледът ти се плъзна над него и тя промълви. «Морн!» Паран бавно се обърна. Усети процепа като удар в сърцето си. Издотинава въздуха, почти на ръка разстояние от разядения покрив на изоставена кула. Рана, от която кървеше болка. Каква болка? Цяла вечност. Богове подземни, в нея е побрана душа. Душа на дете. Затворена. Запечатана в раната. Помня това дете, детето на сънищата ми. Бързия Бен се изправи и погледна окования от магия пророк и Стикснера, клекнал на гърдите му. Джагът го зяпаше с нечовешките си, изпълнени с ужас очи. Магиосникът се усмихна. Двамата с теб, пророче, ще се споразумеем. Вдигна бавно финеста. Мощта на матроната е побрана в това яйце. Нали? Сила неспособна да се самоосъзнае, а лъжива все пак. Откъсната от тялото, което доскоро я бе приютило и не изпитваща никаква болка. Тя просто съществува тук, в този финнест, за всеки, който би могъл да я използва. За всеки. Не, изхриптя джагът с разширени от ужас очи. Финестът е свързан с мен. Само с мен. Глупав. Стига обиди. Искаш ли да чуеш предложението ми? Или двамата с Паран просто да се отдръпнем и да те оставим на нежните ногти на тази гадателка на кости? Тъмнокосата жена пристъпи към тях. Какво си намислил, магиоснико? Бързия Беня погледна през рамо. Споразумение, хвърлячко на кости, в което всички печелят. Тя изръмжа. Никой не печели. Никога. Оставете го на мен. Толкова важна ли е за теб клетвата на Талан? Не мисля. Ти си от плът и кръв, не си участвала в онзи ритуал. Не съм обвързана с никаква клетва, отвърна тя. Действам от името на моя брат. Твоя брат? Попита Паран и прибра меча в ножницата. Оноста Улан, който познаваше един смъртен, наричаше го брат. Допускам, че подобна чест е. Рядкост, призна Паран, но какво общо има това с пророка? Тя погледна вързания на земята джагът. За да отмъстя за смъртта на Ток младши, брата на Оноста Улан, трябва да те убия, пророче. В отговор джагът оголи долните си бивни и рече. Трябваше да ни убиеш още първия път. Да, помня те. Твоите лъжи. Ток младши ли? Попита бързия Бен. От воинството на Еднуракия. Но... Беше се изгубил, каза Паран. Хвърлен в един хаотичен лабиринт от Херлок. Магиосникът се намръщи. За да падне в скута на пророка. Не ми изглежда много. Появи се там, прекъсна го жената. Приморн. Пророкът прекъсна пътуването му на север, за да се върне при хората си. Пътуване, в което известно време беше соноста Улан. Пророкът изтърза смъртния, унищожи го. Ток е мъртъв, попита зашеметен Паран. Видях трупа му, да. А сега ще върна на този джак болката, която си е заслужил. Не го ли направи вече? И съска джагътът. Лицето на гадателката на кости се изопна. Почакайте, каза бързия Бен. Чуйте ме. Моля ви. Очите му шареха между нея и Паран.
Аз също познавах ток и скърбя за тази загуба. Но тя не променя нищо, не и тук, не и сега. Обърна се отново към пророка. Знаеш, че тя още е там. Джагът потръпна и ококори очи. Не го ли разбра? Матроната можеше да вземе само един. Теб. Не. Сестра ти още е там. Душата е запечатана в онази рана. Така лабиринтите се изцаряват сами, за да не се просмучат един в друг. Първия път беше матроната, Качайн Чемале. Дошло е времето да я върнем, пророче. Гуглата знае какво ще направи Финнест, след като го освободим, след като го отпратим в онази рана. Джагът се усмихна грозно. Да освободите сестра ми. За какво? Глупак. Сляп, тъп глупак. Попитай гадателката на кости, колко ще оцелеем в този свят. Талан и Мас вече ще ни подгонят не на шега. Освобождавам сестра си и за какво? Кратък живот, изпълнен с бягство, помня, смъртни. Помня. Бягството. Без сън. Майка ни, която ни носеше, как се хлъзгаше в калта, извърна леко глава. О, и как помня и теб, хвърлячко на кости. Ти ни изпрати в онази рана. Ти сгреших, отвърна жената. Мислех, вярвах, че е портал към Онтолсфелак. Лъшкиня. Може да си от плът и кръв, но омразата ти към Джагът не е по-различна от тази на немрящия ти род. Не, ти беше намерила по-ужасно Орис за нас. Не! Вярвах, че ви спасявам. И така и не си разбрала истината. Не си я разбрала. Паран видя как се изопна лицето й. Не можех да променя стореното. Страхливка! Изкръщя Джагът. Хайде, стига! Прекъсна го бързия Бен. Сега можем да го оправим. Върни матроната в раната, пророче. Освободи сестра си. Защо? Защо да го правя? За да видя как Талан и Мас ще посекат и двама ни. Той е прав, заяви жената. И все пак, Джак, по-добре това, отколкото цяла вечност в болка, каквато изпитва сега твоята сестра. Трябва само да почакам. Някой ден все някой глупак ще дойде тук, ще порови, ще посегне към портала. И ще направи размяната. Ще освободи сестра ти. Да. Без да го разберат Талан и Мас. Без да. Едно малко дете, промълви бързия Бен. Само в една пустош. Имам по-добра идея. Джагът оголи зъби и изръмжа. Магиосникът бавно се наведе над пророка. Онтолсфелак. Вашият лабиринт е подложен на штурм, нали? Талан и Мас са извършили пробив в него преди много време. И сега всеки път, щом той се разтвори, те го разбират. Знаят къде идват. Джагът го гледаше с гняв. Бързия Бен въздъхна. Работата, пророче, е в това, че съм намерил място за него. Място, където да остане. Скрит. Извън възможностите на Талан и Мас да го засекат, Онтолсфелак може да оцелее, пророче, в цялата си мощ. Да оцелее и да се изцери. Лъжи! Стикснерът на гърдите му проговори. Вслушай се в магиосника, Джак. Предлага ти милост, каквато не заслужаваш. Паран се покашля. Пророче.
знаеш, че си бил използван. Твоята сила не е била онтоз фелак, нали? Използвах каквото можех и скриптя джагът. Лабиринта на хаос, да. В който е затворен един ранен бог. Окование, същество с неизмерима мощ, същество, обладано от болка, чиято единствена цел е да унищожи този свят, всички лабиринти, включително Мтоус Феллак. Той е безразличен към желанията ти, пророче, и те използваше. Нещо повече, злъчта в душата му, той говореше чрез теб. Укрепваше, нанасяйки болка и страдание. Чрез теб. От кога джагът се интересуват единствено от разрушението? Дори тираните не са властвали с такава жестокост, като теб. Кажи ми, пророче, още ли се чувстваш извратен отвътре? Още ли те радва мисълта, как нанасеш болка? Джагът се смълча. Богове, бързак, дано да си прав. Дано лудостта на този пророк да не е негова. Да си е отишла, да се е откъснала. Чувствам се празен, изкриптя джагът. И все пак защо трябва да ви вярвам? Паран го изгледа и промълви. Освободи го, бързак. Чакай малко. Пусни го, ти казах. Не можеш да преговаряш с пленник и да очакваш, че ще повярва и на една твоя дума. Пророче, мястото, което бързия Бен си е наумил, никой няма да може да ви манипулира там. А може би по-важното е, че ще имате възможност да накарате окования да плати за своята наглост. И най-сетне ще получиш сестра си, все още дете, което ще трябва да се изцери. Пророче, тя ще има нужда от теб. Твърде много залагате на това, че все още е останала троха чест, достоинство и състрадание от този джак, заяви гадателката на кости. След всичко, което е направил, все едно дали по своя воля или не, той ще изврати това дете, както е извратил себе си. Паран свира мене. Значи толкова по-добре за детето и за брат му, че няма да са съвсем сами. Пророкът присви очи. Няма да сме сами. Освободи го, бързак. Магиосникът въздъхна и се обърна към Стикснера, клечащ на гърдите на джага. Пусни го, Таламандас. Най-много да съжалим, отвърна съществото и се смъкна на земята. Магическата паяжина примига и изчезна. Пророкът се надигна с мъка. Поколеба се, спрял очи на финеста в ръцете на бързия Бен, след което се обърна към Паран и прошепна. Това друго място? Далече ли е? Джагътското дете, няколко годишно момиченце, пристъпи объркано от ранения лабиринт, свило ръце в скута си по начин, който сигурно беше научило от отдавна мъртвата си майка. Най-обикновен жест, но изпълнен с такова достоинство, че предизвика сълзи в очите на Паран. Какво ще си спомня? Прошепна Килава. Нищо, надявам се, отвърна бързия Бен. Двамата с Таламандас ще поработим над това. Пророкът изхлипа. Стоеше разтреперан, нечовешките му очи се бяха приковали в пристъпващото към тях дете. Беше ги видяло, но явно търсеше още някого. Стъпките му се забавиха. Иди при нея, подкани го Паран. Тя помни. Брат. Нищо. Сега ще намери Чичо. Джагът се поколеба. Ние не сме известни със състрадание към близките си. Паран се намръщи. А ние, човеците, да не би да сме. Не си единственият, за когото такова нещо означава усилие. Много неща има да оправяш, паньонецо, като започнеш със самия себе си, с това, което си сторил. В това остави детето, твоята сестра, да ти бъде водач. Върви, проклет да си, двамата имате нужда един от друг. Джагът пристъпи,
но отново се поколеба, обърна се и погледна Паран в очите. Човеко, онова, което причиних на твоя приятел, Ток младши, съжалявам. Погледът му се отмести към Килава. Каза, че имаш близък гадателко на кости. Брат. Тя поклати глава, сякаш очакваше въпроса. Той е талан имас. От ритуала. Значи и ти като мен имаш да извървиш голямо разстояние. Да извървя. Пътя към изкуплението, гадателко на кости. Знай, че не мога да ти простя. Все още не. И аз на теб. Той кимна. И двамата имаме да се учим. И се обърна и тръгна към сестра си. Тя знаеше кои са и близки и все още не беше изгубила любовта си, потребността си от тях. И преди пророкът да вдигне ръце към нея, беше разтворила своите за прегръдка. Огромната пещера се разтърси и от кривите стени потече рядка кал. Паран зяпна най-близкия, отрупан с диаманти гигант, масивните му ръце, вдигнати към тавана. Сякаш се разпадаше пред очите му. Заразата в плата на Бърн се усещаше съвсем осезаемо, някъде почти над тях. Гигантът не беше сам, по цялата дължина на пещерата. Във всички посоки се виждаха огромните, наподобяващи деца слуги. И да бяха забелязали появата им, не го показваха с нищо. Тя спи, промълви Килава. За да сънува. Бързия Бен я погледна рязко, но не отвори уста. Сякаш очакваше нещо. Паран се озърна към дребничкия таламандас. Баргаст си бил преди, нали? Още съм господарю на колодата. Моите новородени богове са с мен. Всъщност, у теб има повече от силата на гуглата, отколкото в твоите баргастки богове, но капитанът само кимна. Заради теб бързия Бен може да използва лабиринтите. Да, но аз съм нещо много повече. Несъмнено. Ето, че идва някой, обяви с облегчение бързия Бен. Паран се обърна и видя приближаващия се по дългия криволичещ тунел силует. Старица, облечена в дрипи, подпираше се на две тояги. Добре си дошла, извика бързия Бен. Не бях сигурен. На младите им липсва вяра и ти, пустинна змио, не си изключение. Тя се подпря на едната тояга, порови изгънките на наметалото си и извади едно гладко камъче. Ти ми остави това, нали? Призивът ти беше чут, магиоснико. Е, къде са тези ужасни джагати? А, и гледачката на кости, Султейкън, също. Каква необичайна компания, колко ли странна ще да е тази история, да ви събере всички заедно. Не, не ми я разправяйте, не съм чак толкова любопитна. Спря се пред пророка и огледа за миг детето в прегръдката му, преди да вдигне към него пронизващия си поглед. Стара съм, и съска му. Избрана от спящата богиня, за да ти помогна да се погрижиш за сестра си. Но първом трябва да разбулиш своя лабиринт. Със студ ще надвиеш тази зараза. Със студ ще забавиш разпадането, ще вкучениш легиона на слугите й. Онтоус Феллак, Джак. Освободи го. Тук. Сега Бърн ще те прегърне. Паран направи гримаса. Колко лош избор на думи. Старата вещица се изсмя. Но думи, които ще разбере, нали? Едва ли? Освен ако не искаш да го убиеш. Не бъди толкова педантичен, войниче. Джак, лабиринтът ти. Пророкът кимна и разболи Онтоус Феллак. Въздухът изведнъж стана смразяващо студен. Слана и скреж замъглиха въздуха. Бързия Бен се беше ухилил.
достатъчно студеничко ли е за теб, вещице? Тя се изкиска отново. Знаех, че не си глупак, пустина змио. Честно казано, трябва да благодаря на Пикър, че ми даде идеята. В нощта, в която със Сакатия Бог ни се кръстосаха пътищата, както и на твоите намеци за студеното. Вещицата се извърна и погледна строго Килава. Хвърлячко на кости. Вслушай се добре в думите ми. Този лабиринт няма да бъде нападан от твоя род. На никого няма да казваш за тази сетна проява на Омтоус Феллак. Разбрахте, вещице. От тук, изглежда, започва моят път към изкуплението. Достатъчно пъти съм се отричала от своя род, за да изтърпя още малко огризение. Обърна се към бързия Бен. А сега, магиоснико, бих искала да си тръгна. Ще ни изведеш ли от тук? Не, по-добре да ни изведе господарят на колодата. Така няма да останат следи. Паран примига. Аз ли? Нарисувай карта, капитане. В ума си. Карта ли? На какво? Магиосникът свира мене. Измисли нещо. Войниците бяха преместили встрани трите тела, покрити с пелерини заради дъжда. Грънтъл видя, че Корлът стои до тях с гръб към него. Дароджистанецът бе застанал близо до търговския път, отвъд който лежеше Итковиан. Вкочанен и самотен в тъмното. Таалан и Мъс бяха изчезнали. Оцелелите сиви мечове бавно се приближаваха към него. Всички пеша, освен едноокия Анастър, който беше като че ли безразличен към всичко, дори към огромната летяща планина, извисила се над северния хребет и хвърляща дълбок покров над гората. На билото на хълма, срещу смрачения град, стоеше Каладан Брут, с Хъмбрал Тор от дясната му страна и Хетан и Корлът отляво. Грънтъл виждаше и раздърпаната колона на оцелялата войска на Дожек, бавно точеща се от северната порта. Толкова малко бяха останали. Ривски фургони вече навлизаха в Корлът, опразнени за труповете, които щяха да изнесат. До вечерта оставаше по-малко от камбана. Нощта щеше да е дълга. Неколци на малазански офицери, водени от Дожек, бяха стигнали до подножието на хълма. Сред тях имаше и един сирдомин, представляващ вече предалите се сили на Панион. Грънтъл тръгна към Брут и тримата баргасти. Върховният юмрук беше чул веста, виждаше го ясно по смъкнатите му рамене, по начина, по който прокарваше широката си длан по състареното си лице, личеше, че духът му е напълно сломен. Вдясно от Брут се разтвори портал. От него пристъпиха няколко малазанци, водени от Артантус. Ярки, чисти и непокътнати униформи под мрачните лица. Смъртни мечо, Грънтъл се обърна към гласа. До него беше застанала една от по-старите жени от легиона. Да? Искаме да вдигнем детското знаме, смъртни мечо. Не тук. Сър! Грънтъл посочи мъртвата полоса. Там. Между падналите. Сър, там ще остане в тъмното. Той кимна. Да. Вдигнете го там. Слушам, сър. И никакви почетни титли и звания повече. Казвам се Грънтъл. Капитан на охрана, в момента без работа. Вие сте смъртният меч на Трейк, сър. Той я изгледа с присвити очи. Тя се обърна и се загледа към мъртвата полоса. Титла, спечелена в кръв, сър. Грънтъл потръпна, извърна очи, помълча, после каза. Добре. Но не съм войник.
Мразя войната. Мразя убийствата. И никога повече не искам да видя бойно поле. Тя само свира мене и тръгна към жалкото си отделение. Вниманието на Грънтъл отново се върна към събралите се важни особи. Артантус, Тайсхрен, се беше заел с представенията. Посланик Араган, висок, нашарен с белези от битки мъж, който като че ли страдаше от главоболие, дошъл тук да преговаря от името на императрица Ласин за бъдещото управление на Корал. Неколцина души антураж. Брут каза, че официалните преговори ще трябва да изчакат до пристигането на Аномандър Рейк. Очаквали го всеки момент. Погледът на Грънтъл се върна към Дужек, току-що пристигнал с офицерите си. Очите на върховния юмрук се бяха спрели на корлът в другия край и на едно от трите покрити тела, положени върху тревата. Дъждът все още валеше, миризмата на изгоряло бе надвиснала тежко във въздуха. Вечерният здрач се спускаше. Да, този ден свършва в пепелища и дъжд. В пепелища и дъжд. Тичеше. Ехо на спомен за слава и радост. Яхнал чувството. Бягството от болката, от затвора на костите, от огромните влажни люспести ръце, от място без вятър, без светлина, без топлина. От студена плът. Бяла, сварена. Черна, увъглена. От изтръпнали пръсти, които тъпчат късовете в уста, която, докато дъвчеше, се изпълваше със собствената му кръв. От коравия студен камък с пътината на човешка мръсотия. Мръсна плът, воня на размазани екскременти. Тичеше. Взрив от болка, вляла се във внезапен порив. Кръв в жилите. Хрипливо поет дъх, ала дълбоко, дълбоко в здрави дробове. Единственото му око се отвори. Ток се огледа. Седеше на кон. Облечени в сиво войници го бяха заобиколили и го гледаха изпод очуканите си в битки шлемове. Аз съм цял. Здрав, аз. Облечена в броня жена пристъпи към него. Сега ще се откажете ли от своя бог, сър? Моят бог? Облеченото в мъртва плът. Коравата джагатска душа. Не, не е бог. Пророкът. Скован от страх. Наранен от предателства. Моят бог. Тичещ. Освободен. Звярат, вълкът, ток, моят съименник. Той ви доведе тук, сър, но вие не сте пожелали нищо. Знаем, че душата ви е тичала с боговете вълци, но вие отново сте в света на смъртните. Тялото, в което се озовахте сега, е благословено. То вече е мъртво. Все пак, сър, трябва да изберете. Ще се откажете ли от своите богове? Ток погледна дланите си, мускулите на бедрата си. Ръце с дълги пръсти. Вдигна ги и опипа лицето си. Прясна рана отнела същото око. Все едно. Свикнал беше с това. Младо тяло, по-младо от онова, което беше оставил. Погледна отгоре жената, после войниците. Не! Войниците се смъкнаха на коляно, навели глави. Жената се усмихна. Вашият отряд ви приветства, смъртни мечу на Тог и Фандарей. Смъртен меч! Значи ще тичем отново. В лабиринта на Теланланас Тог отведе Силвърфукс до ръба на широка долина. Беше пълна от бряг до бряг с клановете на Талан и Мас. Неподвижни, мълчаливи. И все пак различни, необременени. Изпълни я болка и жал. Забравих ви всички.
оставих ви. Измених ви. Пранчол пристъпи напред и кимна за поздрав. Призовнице. Силвър Фокс усети, че трепери. Можете ли да ми простите, Пранчол? Да ти простим. Няма какво да се прощава, призовнице. Не исках да отхвърлям задълго желанието ви, само докато. Докато. Разбираме. Не бива да плачеш. Нито за нас, нито за себе си. Аз сега ще ви освободя, както направих с Таланай, ще сложа край на клетвата ви. Пранчол, ще ви освободя. През портата на гуглата, както пожелахте. Не, призовнице, тя се стъписа. И слушах Мелана Сток, жената воин до теб. Имаме близки, призовнице. Съсипва ги война на един континент, далече на юг. Не могат да избягат от тази война. Искаме да отидем там. Искаме да спасим своите братя и сестри. А след като изпълним тази задача, ще се върнем при теб, за да потърсим забравата, която ни очаква. Пранчол. Гласът ти се прекърши. Искате да останете в своето тързание. Трябва да спасим близките си, призовнице, стига да можем. С клетвата силата си остава. Ще ни е нужна. Тя бавно се съвзе, усмири скръбта си и трепета си. Тогава ще тръгна с вас, Пранчол. Всички ние. Найчил, Татърсейл, Белордан и Силвърфукс. Гадателят на кости дълго мълча. Честа ще е висока за нас, призовници. Силвър Фокс се поколеба. Вие сте променени. Какво направи Итковиан? Морето от увенчани с черепи глави се сведе при споменаването на това име и гледката от недъхъй. Кълна се в бездната, какво е направил този човек. Пранчол дълго мълча, преди да отвърне. Огледай се, призовнице. Виж живота в този свят. Посегни и почувствай силата тук, в тази земя. Тя се намръщи. Не разбирам. Това селение сега е дом на троновете на зверовете. Тук има духове на риви. Два вълка в богове. Пранчол кимна. И не само това. Ти, може би неволно, създаде свят, в който се разнищва клетвата на Талан. Таланай! Вече отново смъртни. Този жест беше по-лесен, отколкото очакваше, нали? Призовнице, Итковиан освободи душите ни и намери в този свят, който ти създаде, място. За нас. Били сте? Избавени. Избавени? Не, призовнице. Само ти си способна да сториш това. Талан и Мас бяха пробудени. Спомените ни, те отново са живи в земята под нозете ни. И те са онова, в което ще се върнем в деня, в който ще ни освободиш. Гадателко на кости, ние очаквахме само забрава от това избавление. Не можехме да си представим, че е възможна алтернатива. А сега, прошепна тя. Пранчол килна глава. Онова, което така драговолно прегърна един смъртен, е по-голямо от нас. Обърна се да тръгна надолу към редиците, но спря и я погледна през рамо. Призовнице. Да. Очаква ни една задача. Преди да започнем дългия си път. Пикър седеше на един от опушените камъни и гледаше смътни от умора очи ривите, които се движеха из развалините и търсеха още трупове. Мяркаха се и панионски войници, невъоръжени, единствените граждани, останали в корал, като че ли бяха или измрели, или оглозгани до кокъл. Подпалвачите на мостове, загинали в цитаделата, вече бяха откарани на един фургон. Пикър и жалкото й отделение бяха извадили повечето на улицата, още докато зданието се срутваше около тях.
С помощта на магия бяха намерени и извадени още няколко трупа от Айст Андии, неколцина от които все още се мотаеха наоколо, сякаш очакваха нещо или някого. Единствените, които все още не бяха намерени, бяха бързия Бен и Паран, и Пикър подозираше, че е така просто, защото не са тук. Запалените наоколо факли едва смогваха да надвият сгъстяващия се нощен мрак. Въздухът миришеше на пушек и прах от зидария. От време на време, като призрачни спомени, проехтяваха далечни болезнени викове. Бяхме крехки. Унищожени още преди няколко месеца, край Пейл, просто ни беше нужно това време на малцината, които останахме. Хеч, Троц, Детуран. Трупове, които все още отдават чест. Казах на ривите нашият фургон да изчака от сам северната порта, обади се Бленд до нея. Нашият фургон. Фургонът, каращ мъртвите мостоваци. Първи вътре, последни навън. За кой ли път? От към руините на цитаделата блесна светлина. Отворен лабиринт, от който се появиха няколко фигури. Покрита с рани хрътка, пастирско псе по-скоро, след него Лейди Енви и двама сегюле, влачещи трети маскиран войн. Е, това вече ще си таковата, измърмори Бленд. Пикър не разбра какво точно има предвид, но и не си направи труда да попита. Лейди Енви ги забеляза. Милата ми лейтенантка, колко се радвам, че те виждам жива и здрава. Едва ли ще повярваш какво безочие прояви оня белокос, въоръжен до зъби. За мен ли се отнасяше това? Попита гърлен глас зад нея. Аномандър Рейк излезе от сумрака. Ако знаех, че си в цитаделата, Лейди Енви, щях да спусна лунния къс чак додолу. Ах, какви ужасни думи! Какво търсиш тук? Израмжа синът на тамата. Ами, това е онова, любими. Дали не ми изглеждаш доста воинствено настроен този следобед? Все още е следобед, нали? Трудно е да се разбере тука. Има някаква историка между тия двамата, прошепна Бленд. Тъй ли? Провлече Пика. По какво пък разбра? Проклетницата, едно петънце няма по телабата й. Това му се вика друг свят. Но ето, че стоим тук, една до друга, в този коридор. Аномандър Рейк гледаше накриво застаналата пред него жена. Какво искаш, Енви? Ами, половин континент пропътувах, неблагодарник такъв, за да ти съобщя съдбоносна новина. Да я чуем. Лейди Енви примига и се огледа. Тук ли, скъпи? Няма ли да е по-добре някъде по-насаме? Не. Чакат ме други неща. Хайде, казвай. Тя скръсти ръце. Добре, обаче само боговете знаят защо си правя труда да пазя все още това щедро настроение. Енви. Добре, добре. Е, чуй ме тогава, владелецо на Драгнипур. Скъпият ми баща Дракона замисля да се изтръгне от оковите в меча. Откъде го знам ли? Кръвта шепне Аномандър. Изненадан съм, че му беше нужно толкова време и сумтя господарят на лунния къс. Е, и какво от това? Очите на Лейди Енви се разшириха. Това перчене лудост ли е? Ако случайно си забравил, двамата адски се постарахме да го заколим първия път. Пикър се обърна към Бленд и я видя как гледа зяпнала Рейк и Еви. Не помня да си направила кой знае какво, отвърна Аномандър Рейк. Само стоеше отстрани и гледаше битката. Точно така. И какво смяташ, че си мисли баща ми за това? Господарят на лунния къс свира мене. Той знаеше достатъчно, за да не потърси помощта ти, Енви. Все едно, слушвам се в предупреждението ти,
но не мога да направя почти нищо, поне докато Драконас наистина не се освободи. Тъмните очи на жената се присвиха. Я ми кажи, скъпи, какво знаеш за господаря на колодата, ако изобщо знаеш нещо. Рейк повдигна вежда. Гънал Спаран ли? Смъртният, който влезе в Драгнипур. Онзи, който прати двете хрътки на сянка през портата на Курал Галайн. Енви тропна с краче. Не поносим си. Господарят на Тайст Анди и обърна гръб. Казахме си достатъчно, Енви. Те ще търсят начин да счупят меча. Да, биха могли. Животът ти зависи от прищявката на някакъв смъртен мъж, така ли? Аномандър Рейк я погледна през рамо и каза. Е, значи трябва да внимавам. И продължи към рехавата група Тайст Анди, Енви съскав бесено и затича след него. Бленд бавно се извърна към пика. Гънал Спаран. Капитанът. Ще го мислим някой друг път, отвърна пика. Все едно, нас не ни засяга. Стана от камъка. Събери ги, Бленд. При северната порта. Слушам. Няма да отнеме много време. Чакам ви приярката. Лейтенант. Какво? Ти направи каквото можа. Не беше достатъчно, нали? Пикър тръгна, без да дочака отговора й. Тайст Анди и направиха път. Тя се приближи до почернелия свод на портата. Един момент. Обърна се и видя забързалия се към нея Рейк. Извърна неволно очи от твърдия, нечовешки поглед на Тайст Анди. Искам да повървя с вас. Притеснена от неочакваното му внимание, тя хвърли поглед през рамо към Лейди Енви, която оглеждаше изпадналия в безсъзнание си Гюле. Храбра жена сте, Лейди, даже не трепнахте. Синът на Тамата сигурно беше проследил погледа й, защото въздъхна. Точно този разговор не бих искал да го подновявам, лейтенант. А ако тя реши да събуди онзи си Гюле, а при сегашното й настроение като нищо може да го направи, не бих искал и да подновявам онзи стар спор. Предполагам, че вие се каните да се върнете на командната позиция на север от града. Така ли? Не бях помислила за това, кимна. Мога ли в такъв случай да ви придружа? Богове подземни. Пикър вдиша дълбоко и отвърна. Боя се, че в момента не сме много приятна компания. Така е. Но сте достойна компания. Погледна го очудена. Той отвърна с гримаса. Съжалявам, че закъснях. А и не допусках, че в цитаделата има малазански войници. Не, че щеше да има някакво значение, сър. Тя свира мене. Доколкото разбрах, ротите на Дожек не са били пощадени от това, че не бяха в цитаделата. Аномандър Рейк извърна поглед. Тъжен край за този съюз. Останалите мостоваци се бяха струпали около тях и слушаха мълчаливо. Пикър изведнъж си даде сметка за тях, за думите, които бяха чули от краткия разговор до тук, за нещата, които бяха останали неизречени. Този съюз, каза тя, беше здрав, доколкото зависеше от нас. От нас. Тези, които стоят тук, пред вас. Рейк сигурно я разбра. Тогава нека още веднъж повървя със съюзниците си, лейтенант. За нас ще е чест, сър. До командната позиция на север от града? Да, сър. Господарят на Тайст Анди и въздъхна. Там има един паднал войник, на който бих искал да отдам почита си. Да. Най-тъжната вест, която чухме днес.
като всички нас, сър. Рейк тръгна до нея, петимата оцелели бойци тръгнаха след тях. Тя стоеше до него на билото и също като него гледаше събиращите се. Знаеш ли какво ми се иска? Грънтъл поклати глава. Не, стони. Какво ти се иска? Харло да беше тук. Да. Бих се примирила поне тялото му да беше тук. Мястото му е тук, сред падналите. А не под някаква купчина камъни, незнайно къде. Харло, ти ли беше първата смърт в тази война? Нашият ли дрипав отряд беше първият съюзник в нейната кауза? Помниш ли моста? Попита Стони. Целият порутен, а Харло ловеше риба на един от прекатурените камъни. Тогава видяхме лунния къс, нали? На южния хоризонт носеше се на изток. А сега ето ни тук, в сянката на това проклето нещо. Каладан Брут и Дожек се приближаваха към корлът, застанала над трите покрити тела. На две стъпки зад тях, Тайсхрен. Магическата патина на младост се беше махнала от лицето му. Нощният въздух се беше стаил и гласовете им стигаха до ушите му. Дожек пристъпи до корлът и коленичи пред тримата паднали малазанци. Кой беше тук? Обърса челото си. Кой видя как стана всичко? Аз. Лично, отвърна, без да мисли, корлът. И Тайсхрен. В мига, в който Силвър Фукс се появи, Калор нападна първо нас двете. Мисля, че не очакваше, че Уиски Джак и двете морски пехотинки ще му се опълчат. Забавиха го достатъчно, докато Тайсхрен успее да се съвземе. Каулор беше принуден да избяга при новия си господар, Сакатия Бог. Уиски Джак е кръстосал меч с Калор. Дожек дръпна на металото и мълчаливо се вгледа в лицето на приятеля си. Строшеният му крак заради него ли? Грънтъл забеляза как корлът се поколеба. Не, върховен Юмрук. Той се счупи след смъртоносния удар. След дълга пауза Дужек поклати глава. Все му казвахме да намери време да го изцери. По-късно, отвръщаше той. Все е по-късно. Сигурна ли си, корлът, че се е счупил след това? Да, върховен Юмрук. Дожек се намръщи, без да откъсва очи от мъртвеца пред себе си. Уиски Джек беше превъзходен боец с меча. Тренираше с Дасем Ултър и на Дасем му трябваше доста време, докато пробие гарда му. Погледна през рамо към корлът, след това към Тайсхрен и с двете пехотинки на фланговете. Колко време ви отне, докато се съвземете, върховен мак? Тайсхрен се смръщи, погледна бързо към корлът и отвърна. Само няколко мига, Дожек. Няколко мига и... закъснях. Върховен Юмрук, каза корлът. Умението на Калор с меча. Той е изключителен воин. Грънтъл забеляза как лицето на Дожек помръкна още повече. Стони до него промълви. Тук нещо не е наред. Този крак Майя е поддал, преди да. Той я стисна за ръката и поклати глава. Не. Корлът сигурно има някаква причина за това. За тази? Измама? Стони присви очи, но замълча. Дужек въздъхна и се изправи. Изгубих приятел. Двете толкова простичко изречени думи се забиха в сърцето на Грънтъл. Болката и скръпта го жегнаха. Харло, моят приятел, Итковян, обърна се и изтри очи с опакото на ръката си. Аномандър Рейк беше дошъл, старата, великият гарван, изпърха с крила на пътя му.
до сина на Тамата, Пикър. Зад тях Грънтъл видя другите останали живи мостоваци. Бленд, Малът, Анци, Спиндъл, Блупърл. С очукани брони, покрити от глава до пети с засъхнала кръв, животът сякаш се бе изцедил от очите им. По склоновете вече се бяха струпали всички оцелели от воинството на Едноракия. Бяха по-малко от 1000 души. Зад тях Баргасти и Риви, Тайст Анди и останалите от армията на Брут. Стояха безмълвно в почит към падналите. Лечителят Малът пристъпи към тялото на Уиски Джак. Грънтъл видя как огледа раните, видя как истината се утъи в ума му. Едрият мъж залитна назад, готов сякаш да рухне. Дужек пристъпи да го подкрепи и му помогна да седне на тревата. Някои рани не заздравяват никога, а този човек току-що получи най-тежката. Да беше оставил поне Уиски Джак покрит с наметалото. Аномандър Рейк бе застанал до Корлът. Помълча дълго, след което извърна очи. Корлът, как ще отвърнеш на това? Орфантал се подготвят, господарю, отвърна безстрастно тя. Двамата с брат ми ще издирим Калор. Рейк кимна. Щом го намерите, оставете ми го жив. Изпечелил си е Драгнипур. Да, господарю. Синът на Тамата се обърна към останалите. Върховен Юмрук Дужек. Върховен маг Тайсхрен. Лунният къс загива и затова моят народ го изоставя. Ще го изпратим на изток, над океана. Силата в него угасва и той скоро ще се потопи под вълните. Моля ви, тези трима паднали малазанци, убити от предател, доведен тук от мен самия и от Каладан Брут, тези трима малазанци да бъдат погребани в лунния къс. Вярвам, че това ще е достоен за тях саркофаг. Всички мълчаха. Рейк се обърна към Пикър. И моля загиналите от подпалвачите на мостове също да бъдат погребани там. Ще има ли място за всички? Попита Пикър. Уви, не. Повечето камери са наводнени. Пикър вдиша дълбоко и се обърна към Дужек. Върховният Юмрук като че ли не можеше да вземе решение. Някой да е виждал капитан Паран? Никой не отговори. Добре. Колкото до полагането на падналите подпалвачи на мостове, решението е ваше, лейтенант Пикър. Те винаги са били любопитни какво има в лунния къс, с кисела усмивка каза тя. Мисля, че това би ги зарадвало. В лагера на обоза, струпан безразборно в гористия парк на север от мъртвата полоса, 722-мата на редовни на мод бавно се събираха, всеки понесъл на гърба си голям конопен чувал, натъпкан с плячка от града. На едно дърво беше подпряна тежка маса, обърната с изрисуваното долнище нагоре. Краката й бяха откършени преди доста време, но това само я правеше по-лесна за превоз. Нарисуваният образ беше сиял доста време, преди някой да забележи, и пред масата вече се беше струпала сериозна тълпа, зяпнала в сиянието, когато лабиринтът в образа се отвори и през него излязоха Паран и Бързия Бен, следвани от мускулеста жена с черна коса. И тримата бяха покрити с креш, който започна да се топи още щом лабиринтът се затвори след тях. Един от нередовните на мод пристъпи напред. Поздрави! Аз съм виш маршал Джип Боул и тука нещо ме смущава. Паран, разтреперан от жестоко студения въздух на Умтоус Феллак, го изгледа за миг, след което свира мене. И какво е то, висши маршале? Джип Боул се почесе по главата. Ами, това е маса все пак, не е врата. Малко по-късно, докато Паран и Бързия Бен крачеха в тъмното към мъртвото поле, магиосникът тихо се засмя. Капитанът го погледна на криво. Какво? Хуморът на черния лес, Паран. В приказките на най-ужасните магове, които сме виждали някога с теб. Магове!
Е, името може би е неподходящо за тях. Вещери май ще стои по-добре. Мърморещи под носа си блатни вещери. С парчета кора в косите. Вкарай ги в някоя гора и няма да ги видиш повече, освен ако сами не поискат. Тия братя Бол, те са най-лошите от цялата им пасмина, макар че съм чувал, че между тях имало и една сестра, която изобщо не би поискал да срещнеш. Ама изобщо. Паран поклати глава. Килава ги беше оставила веднага след пристигането им. Каза им само благодаря, макар Паран да долавеше, че това само по себе си означава за нея необичайно сваляне на гарда, след което потъна в мрака на леса. Капитанът и магиосникът излязоха на търговския път. Лунният къс висеше над главите им и ръсеше ситен мъглив дъждец. Няколко пожара все още озаряваха корал, но мракът на Курал Галайн като че ли по някакъв начин ги гасеше. Паран не можеше да изтласка от ума си случилото се. Не беше свикнал да бъде ръката на изкуплението. Извличането на джагътското дете от наранения портал на Морн го беше стъписало. Толкова време от тогава. От Пейл. Бях я усетил. Бях усетил това дете, затворено във вечната болка, неспособно да разбере какво е направило, за да заслужи онова, което го е сполетяло. Беше си мислила, че ще намери там майка си, така и казала Килава. Беше държала ръката на брат си. И всичко това е било откъснато от нея. Изведнъж сама. Само с болката. Хиляди години. Бързия Бен и Таламандас бяха направили нещо на детето, с магията си му бяха отнели цялата памет за онова, което бе преживяло. Паран долавяше в това пряката намеса на гуглата. Само един бог можеше да постигне такова нещо. Не просто да се блокират спомени, а абсолютно отнемане, прочистване на отаяното. Така. Детето беше изгубило брат си. Вместо него си беше намерило Чичо. Но едва ли най-добрият? Пророкът си носи своите рани в края на краищата. А селението на Бърн вече бе намерило нови обитатели. Беше подслонило в себе си един древен лабиринт. Спомени от лед, бе казал бързия Бен. Зной има в тази хаотична отрова, зной, достатъчен за да унищожи тези слуги. Трябваше само да измисля как да забавя заразата, да отслабя отровата. Бих предупредил Сакатия бог, знаеш ли. Бих му казал, че съм излязъл на пътя му. Сритахме го отзад, знаеш ли. Паран се усмихна. Егото на боговете изобщо не притесняваше бързия Бен. Все пак магиосникът си беше заслужил правото да изпитва такова свирепо задоволство, нали? Бяха откраднали пророка изпод носа на Аномандър Рейк. Бяха поправили една стара злина и за техен късмет беше присъствала Килава, за да участва в изкуплението. Бяха премахнали заплахата от пророка от този континент. И най-сетне, със съхраняването на Омтоус Феллак, бяха забавили до жалко пълзене заразата на Сакатия бог. И върнахме живота на едно дете. Капитане, каза бързия Бен и сложи ръка на рамото му. Отпред, зад последните дървета, склоновете на ниския хълм бяха покрити с хора. Факли проблясваха като звезди. Никак не ми харесва това, измърмори магиосникът. Телата вече ги нямаше, онези на хълма, както и във фургона, който бяха докарали Пикър и войниците й. Нищо претенциозно нямаше в погребението. Полагането на падналите в недрата на огромната летяща крепост беше оставено на Тайст Анди и на самия Аномандър Рейк. Грънтъл извърна очи нагоре да огледа лунния къс. Килнат на една страна, той бавно се носеше към морето и забулваше изгряващите звезди, започнали да шарят небето със среброто си. Щом лунният къс повлече след себе си сянката си, на хребета от другата страна на черния път се видя малка група войници,
застанали в полукръг около скромен дървен ковчег и купчина камъни. Едва след миг Грънтъл осъзна какво вижда и дръпна Стони за ръката. «Ела с мен!» Тя не възрази и той я поведе надолу по склона, през мълчаните призрачни редици, които се разтваряха пред тях, за да минат. През пътя, през плитката канавка и после, нагоре по лекия склон към билото. Където стотината оцелели сиви мечове стояха, за да отдадат почит на човека, която беше някога щитът на ковалня на Финир. Някой ги следваше от разстояние, но те не се обърнаха да видят кой. Спряха до малката група. Униформите бяха почистени, оръжията излъскани. Грънтъл видя между бойците повечето капански жени и няколко мършеви тенесковри, а Настер яхнал коня си. Котешките очи на смъртния меч се присвиха към странния еднок младеж. Не, вече не е онова, което беше. Вече я няма. Пустоща в него. В какво се е превърнал, та да се чувства сега като мой? Съперник. Дестраянтът стоеше най-близо до ковчега и сякаш се взираше в бледото лице на Итковиян. От другата страна на ковчега бе изкопан плитък гроб, пръста бе струпана на една страна, камъните, на друга. Скромен гроб очакваше Итковиян. Най-сетне капънката отвори уста. Отбелязваме смъртта на този човек, чийто дух не пътува към никой бог. Той премина през портата на гуглата и това е всичко. Премина. За да остане сам. Няма да смъкне бремето си, защото и в смъртта си остава този, който беше приживе. Итковиян, щит на ковалня на откровението на Финир. Помнете го. Когато махна с ръка, за да започне полагането, някой пристъпи покрай Грънтъл и Стони и се приближи до Дестраянта. Беше малазански войник. Държеше нещо увито в плат под мишницата си. Заговори на завален дъру. Моля ви, Дестраянт, искам да отдам почет на Итковиян. Както желаете. Но бих искал да направя и още нещо. Какво? Малазанецът разви плата и показа шлема на Итковиян. Аз не исках да го взема. Но той настоя. Каза, че изгодата от размяната била по-голяма за него. Не беше истина, Дестраянт. Можете да видите. Всеки може да види. Вижте шлема, който носи. Беше моят. Искам да си го прибера. Той трябва да носи своя. Този. Дестраянтът се обърна, погледна мъртвия, дълго помълча и накрая поклати глава. Не, сър, Итковиян щеше да откаже молбата ви. Вашият дар го е зарадвал. Все пак, ако сега сте решили, че шлемът, който сте му дали, е с по-голяма стойност, той нямаше да се поколебае да ви го върне. Обръщаше се, докато говореше, и погледът ти се спря на плачещия войник, после, на нещо отвъд всички тях, и думите й заглъхнаха. Грънтъл видя как очите на младата жена бавно се разшириха. Щитът на ковалня на сивите мечове изведнъж се обърна, бронята й тихо издрънча, след миг всички бойци я последваха. С тях Грънтъл и Стони. Малазанецът беше само първият. Под сребърната звездна светлина всички оцелели войници от воинството на Еднорукия на Дожек идваха и се подреждаха в редици в подножието на склона. Стайст Андии, Риви, Баргасти и Черни Моранти от двете страни, дълга колона застанали в почет с мълчани фигури. А когато погледът на Грънтъл се плъзна на изток, към мъртвото поле, и Тълан и Мъс бяха там и идваха. Силвърфокс стоеше далече в страни и гледаше. Сивите мечове, стъписани и смълчани, се раздвоиха, щом първите Тълан и Мъс излязоха на билото. Водеше ги хвърляч на кости, държеше в едната си ръка отчукана раковина, увиснала на кожена кайшка.
Немрящият спря и заговори на Дестраянта. Заради дара, който ни даде този смъртен, всеки от нас ще му поднесе приношение. Събрани в купом, те ще станат неговата гробна могила и тя ще бъде ненакърнима. Ако ни откажете това, ще се опълчим срещу вас. Дестраянтът поклати глава и прошепна. Не, сър. Отказ няма да има. Гадателят пристъпи към Витковиян и положи раковината на гърдите му. Грънтъл въздъхна. Ех, Витковиян, май си спечели още приятели. Тържествената процесия от скромни дарове, понякога не повече от едно лъскаво камъче, полагани грижливо на растящия куп, покриващ тялото, продължи цялата нощ. Звездите довършиха големия си кръг в небето и най-сетне погаснаха пред светлината на утрото. Когато и малазанският войник положи на могилата шлема на Витковиян, тръгна втора вълна, войник след войник се изкачваха по склона, за да оставят дар. Воински знаци, диадеми, пръстени и гривни, ками. През цялото това време Грънтъл и Стони стояха отстрани и гледаха. Сивите мечове също. Когато и последните войници слязоха от хълма, Грънтъл се раздвижи. Загледа се в струпаната грамада и очите му доловиха смътното сияние на магията Талан, която щеше да съхрани могилата недосегаема. Всеки предмет на мястото му, непоклатим, после вдигна лявата си ръка. Тихо изштракване и гривните се смъкнаха. Съжалявам, Трич. Учи се да живееш с загубата. Всички го правим. Слънцето бавно се издигаше от морето на изток. Паран стоеше с бързия бен. Бяха наблюдавали края на поклонението, но не бяха помръднали от мястото си на хълма. Бяха видели как Дожек се включи в мълчаливата колона на поднасящите дарове. Един войник, отдаващ почит на друг. Капитанът изпитваше срам заради неспособността си да ги последва. Смъртта на Уиски Джак го беше съкрушила твърде много, за да може да тръгне. Двамата с бързия бен бяха пристигнали твърде късно и не можеха да застанат с останалите в този официален израз на последна почит. Паран не можеше да повярва, че един толкова простичък ритуал притежава за него такава значимост. Присъствал беше на погребения, още като дете в Унта, на тържествените процесии, където ходеше с сестрите си, с майка си и баща си, за да стои пред някоя крипта в гробищата с увитите в саван тленни останки на някой стар магистрат, донесени на ръце от неговите близки. Церемонии, които го бяха изнервяли, без да изпитва никаква скръб към човек, когато изобщо не е познавал. Погребенията му се бяха стрували безсмислени. В края на краищата, нали, гуглата вече беше взел душата. Плачът пред някакво празно тяло му се беше струвал празно губене на време. Майка му и баща му. Не беше присъствал на погребението и на двамата, беше се утешавал с мисълта, че Тавори е осигурила прилична церемония и им е отдала полагащата се почит. Тук войниците бяха свели церемониалността до минимум. Само заставаха мирно, всеки със своите мисли и чувства. И все пак свързани помежду си. С обвързаността на споделената скръб. А двамата с бързия бен бяха пропуснали всичко това, бяха закъснели. Тялото на Уиски Джак вече го нямаше. И Паран усещаше в себе си пустота, сърцето му се бе превърнало сякаш в запустяла гробница, тъмна и екнеща от чувства, които не искаха и не можеха да излязат наяве. Смълчани, двамата с магиосника се загледаха към лунния къс, когато той се понесе още по-наисток, над морето, вече на половин левга разстояние. Носеше се ниско във въздуха и много скоро, навярно след не повече от месец, щеше да докосне вълните някъде сред океана и тогава водата отново щеше да нахлуе през пукнатините, да запълни камерите и лунният къс щеше да потъне в неотзивчивите морски води. Бяха съвсем сами. Най-сетне магиосникът се обърна. Капитане! Кажи, бързак! Лунният къс! Нарисувай го! Паран се намръщи за миг.
после дъхът му секна. Поколеба се, после бавно се наведе и почисти с ръка малък кръг в пръста. С показалеца си очерта правоъгълник с окръглени ъгли, а в него груба, но разпознаваема рисунка. Огледа за миг работата си, вдигна очи към бързия Бен и кимна. Магьосникът се хвана за наметалото му с една ръка и каза: «Преведи ни!» «Добре! Само че как да го направя?» «Вгледай се добре в картата, Паран!» «Не, това само ще ни приземи върху проклетата повърхност и после кратко, но несъмнено фатално падане във вълните долу. Камера, така каза Пикър. Тронната зала на Рейк. Помисли за тъмнина. Кура от Галайн, неосветено място, безмълвно, място с увити мъртви тела. Затвори очи, Паран пристъпи напред и повлече със себе си бързия Бен. Ботушите му стъпиха на камък. Отвори очи и видя само мастилен мрак, но въздухът миришеше някак. Различно. Пристъпи още крачка напред и чу въздишката на бързия Бен зад себе си. Магьосникът промълви нещо и над тях се появи малък глобус с треперлива светлина. Камера с висок таван, навярно 20 крачки широка и над 40 дълга. Бяха се озовали в нещо, приличащо на официално преддверие. Зад тях, оттатък с водестия прак, се виждаше коридор. Отпред, в дъното на камерата, се издигаше подиум. Огромният стол, доскоро издигал се на подиума, беше преместен, двата му предни крака бяха на по-ниското стъпало, тронът беше наклонен като за поклон. В центъра на подиума бяха положени три саркофага от черно дърво. По дължината на подстъпа към подиума от двете страни бяха подредени още саркофази, опрени на стените, и над тях танцуваше черната паяжина на магията. Бързия Бен изсъска тихо през зъби. Да му мисли плячкаджията, дето ще му хрумне да влезе тук. Паран се вгледа в смътния танц на черните нишки по строгите, без никаква украса саркофази. Прегради! И не само това, капитане. Но ние няма от какво да се безпокоим. Подпалвачите на мостове са в тези от двете страни на подстъпа. О, и един черен морант. Посочи един саркофаг, който според Паран по нищо не се различаваше от другите. Туист. Отровата в ръката му го взе една камбана преди първата вълна на дожек. Бързия Бен бавно закрачи към друг саркофаг. Тук вътре, каквото е останало от Хеч. Не е много. Кучият му син се гръмна с една проклетие. Магьосникът застана пред ковчега. Пикър го описа точно, Хеч. И ще го каже на Фидлър. Веднага щом се видим. Помълча още миг, след което се обърна ухилен към Паран. Мога да си го представя. Душата му присвита до основата на портата на гуглата, как пъха между камъните някоя трошачка. Паран се усмихна, ала с усилие. Продължи напред към подиума, магьосникът тръгна след него. Докато крачеха, бързия Бен изреждаше тихо имената. Шанко. Туус. Деторан. Еймлес. Рънтър. Мълч. Бъкланд. Стори. Лис. Дасали. Троц, уф, щях да помисля, че Баргастът. Не, предполагам, че не. Той е толкова мостовак, колкото всички нас. И под този капак, Паран, все още се хили. Така бързия Бен изреди името на всеки, покрай когото минаваха. Около 30 подпалвачи на мостове. Падналите бойци от командата на Паран. Стигнаха до подиума. И повече не можеха да продължат. Магията властваше над цялата платформа,
леко изкряща паяжина от Куралт Галайн. Ръката на самия Рейк, промърмори магьосникът. Тези заклинания. Направил ги е сам. Паран кимна. Беше го чул и от Пикър, но разбираше, че бързия Бен изпитва нужда да говори, да изпълни камерата с отекващия си глас. Да знаеш, само кракът го е подвел. Подал е в неподходящия момент. Сигурно е било замах. Което значи, че е бил сгащил калур. Щяла е да го убие. Иначе изобщо нямаше да замахне така и да се открие. Проклетият крак. Потроши го в оная градина в Дароджистан. Някаква мраморна колона паднала. А Уиски Джак просто се оказал на неподходящото място в неподходящия момент. А сега Пикър и останалите наглеждат малът. Всеки миг някой се мотае до него. Лечителят може да се опита да се намушка с ножа си по всяко време, ако го оставят. Ех, малът, той все те разкарваше. Друг път. Много работа имам сега. Само някаква тъпа болешка. Добре, като свърша, ще го оправя и това. Вината не е твоя, малът. Войниците умират. Видя как бързия Бен извади едно камъче от кесията си и го постави на пода пред подиума. Може да ми се доще да посетя това място отново, промълви той и се усмихна тъжно на Паран. Двамата с Калам. Ех, магьоснико. Паран погледна отново трите саркофага. Не знаеше кой къде е положен. А и сякаш не беше толкова важно. Уиски Джак и двете момичета. Морските пехотинки. Били са там, с Тайсхрен до края. Винаги честна сделка, магьоснице. Готов съм вече да ги оставим, капитане. Паран кимна. Обърнаха се и бавно закрачиха към входа. Потарката спряха и бързия Бен погледна към коридора. Оставили са всичко. Какво? Кой? Рейк. Тайст Анди. Цялото си имущество. Всичко. Защо? Редно е да се заселят в Черен Корал, нали? Градът е съвсем опразнен. Бързия Бен свира мене. Тайст Анди. Каза го с тон, в който звучеше, така и няма да разберем. Пред тях се очертаха смътните контури на портал и магьосникът и сумтя. Стилът ти в тези неща е доста странен, Паран. Да. Стилът на непохватното невежество. Минавай, магьоснико. Видя как бързия Бен изчезна през портала. След това се обърна, за да огледа камерата за последен път. Светлото кълбо бързо гаснеше. Уиски Джак, благодаря ти за всичко, на което ме научи. Бойци от ротата на подпалвачите на мостове, искаше ми се да съм по-добър командир. Особено в края. Можех поне да загина с вас. Е, добре, сигурно е много късно. Но ви благославям за всичко. Обърна се и прекрачи през портала. В безмълвната камера светлината заглъхна, кълбото във въздуха примига и угасна. Но в камерата се бе появило ново сияние. Смътно затанцувало сякаш с черната паяжина по саркофазите. Танц на тайнството. Тежкият фургон от кости и кожа трополеше по търговския път. Емансипор пляскаше с поводите по широките гърбове на воловете. Грънтъл бе застанал по средата на пътя. Чакаше. Слугата го изгледа намръщено и с неохота спря впряга.
почука с пръст по стената зад гърба си и изпънатата суха кожа на влечугото изкънтя като тъпан. Вратата се отвори и Бочелайн слезе, последван от Корбал Броуч. Бочелайн направи няколко крачки и спря срещу Грънтъл, но безизразният му поглед се зарея към смрачения град зад гърба му. Великолепно, въздъхна той. Ето това. Това място бих искал да нарека свой дом. Грънтъл се изсмя грубо. Така ли мислиш? Там сега има Тайст Анди. И освен това е част от Малазанската империя. Вярваш ли, че едните или другите ще търпят хобито на приятеля ти? Той е прав. Жално изкленчи Корбал Броуч. Няма да ми е никак забавно тук. Бочелайн се усмихна. Виж, Корбал, само си помисли за всички тези още свежи трупове. Ай, погледни онова поле долу. Къче инче мале, вече изрядно разфасовани, на удобни порции, ако щеш. Достатъчно материал да си построим цяло имение, драги колега. Корбал Броуч изведнъж се усмихна. Богове, спестете ми тая гледка. Никога повече. Моля ви. Е, брадясал капитане, каза Бочелайн, бъдете така добър да се отстраните от пътя ни. Но преди това, ако обичате, един въпрос. Кажи. Съвсем наскоро получих бележка. Почеркът беше ужасен и при това бележката беше надраскана върху дървесна кора. Изглежда, че някой си Джип Боул и неговите братя желаят да ме навестят. Случайно да се познавате с тези господа. Ако е така, може би някакъв съвет за подходящия етикет, с който да им окажем гостоприемство. Грънтъл се усмихна. Облечете си най-доброто, Бочелайн. Аха. Благодаря, капитане. А сега, ако благоволите. Грънтъл махна с ръка и им даде път. Сивите мечове се бяха установили на временен лагер на 50 крачки източно от сияещата могила, вече получила името Дарът на Итковиан. От черен корал и горите наоколо се бяха появили раздърпани бандите несковри, измършавели и болнави, и всички се стичаха около лагера. Мълвата за прераждането на Анастер се беше пръснала, а с нея и надеждата за спасение. Сбор. Тези тенесковри, навярно, никога вече няма да се върнат към онова, което бяха доскоро. Те също се нуждаят от прераждане. Непознатия, вселил се в Анастер, този нов смъртен меч на Тог и Фандарей, го чака доста работа. Дошъл беше моментът Грънтъл да прецени, що за птица е. Сигурно ще се окаже по-добър смъртен меч от мен. Сигурно е някой самодоволен, лицемерно набожен тип на тоя проклет, гаден кон. Да, признавам, готов съм да го намразя кучия му син. Грънтъл тръгна към Анастер, който бавно яздаше през шумния стан на тенесковрите. Мършеви хора се трупаха от всички страни и посягаха да докоснат с пръсти и него, и коня му. На няколко крачки зад него пристъпваше дестраянтът и Грънтъл усети вихрещата се от нея целебна магия. Прегръдката на вълчето откровение беше започнала. Най-сетне Анастер излезе от лагера. Здравото му око забеляза Грънтъл и младежът дръпна юздите да го изчака. Заговори още преди Грънтъл да е успял да си отвори устата. Ти си Грънтъл, смъртният меч на Трейк. Дестраянтът ми разказа за теб. Радвам се, че дойде. Анастер хвърли поглед през рамо към тенесковрите, които се бяха задържали в стана си. Сякаш краят му беше някаква невидима, непреодолима за тях преграда, след това слезе от коня. Щит на ковалня държи да ме виждат от всякъде, и сумтя той и разкърши ръце и крака. Писна ми от тоя кон. Каза, че се радваш, че съм дошъл, избоботи Грънтъл. Защо? Ами, ти си смъртен меч, нали? Мен също ме наричат така. Рекох си,
Добре де. Какво означава това, между другото? Не знаеш. Не. А ти? Грънтъл помълча, след което се ухили. Ма и аз не знам. Анастер въздъхна шумно и напрежението сякаш го напусна. Слушай. Преди това. Преди да се появя в това тяло, бях съгледвач в Малазанската армия. И мен ако питат, храмовете са места, където бедните хора плащат, та избите на жреците да са добре заредени. Не искам никакви поклонници и последователи. Она е отзад, дестраянта и щит на ковалня, богове, какви корави жени. Знаеш ли как ме тормозят? Вече се чувствам точно като Итковиян, не че той чувства нещо, нали? Гуглата да ме вземе дано, само споменаването на името му ми къса сърцето, а дори не го познавах. Аз го познавах, Анастер. Отпусни се, момче. Мислиш ли, че аз съм молил да ме правят смъртния меч на Трейк? Бях си водач на керванска охрана, но си бях доволен. Бил си доволен, че си прост водач на охрана. Адски добре ми беше. Анастер изведнъж се усмихна. Виж, спънах се наскоро в едно буренце с пиво, в лагера на сивите мечове. Да вземем да си направим една разходка, Грънтъл. Под дърветата, да. Ще намеря Стони, една приятелка. Мисля, че ще ти хареса. Жена. Смятай, че ми е харесала вече. Взимам буренцето и се срещаме тук. Добър план, Анастер. И не казвай на дестраянта и на щит на ковалня. Няма дори да ме изтезават. Гласът му заглъхна и Грънтъл забеляза как младежът пребледня. После поклати глава. Доскоро, приятелю. Доскоро. Приятелю. Да, така мисля. Анастер се метна ловко на коня. Предишният мъж, вселил се в тялото му, умееше да язди. Не, не предишният. Мъжът, който е сега, Грънтъл го погледа как се отдалечава, след което тръгна да намери Стони. Пара или дим все още се разсейваше от четирите впряга на търговска гилдия тригали, спрели в подножието на хълма. Бързия Бен беше отишъл да поговори с водача на кервана, натруфено облечен дебел мъж, чиято дълбока умора личеше дори от 50 крачки. Паран, който чакаше с мостоваците до жек на билото, видя как чародеят и тригалският маг подхванаха дълъг разговор, резултатът от който като че ли обърка безкрайно бързия Бен. След това се включи и дароджистанецът Круппе и спорът се поднови още по-разгорещено. За какво си говорят? Учуди се Пикър. Паран поклати глава. Представа нямам, лейтенант. Сър. Нещо в тона и го накара да се обърне. Да? Не биваше да ме назначавате да командвам. Издъних се ужасно, сър. Видя мъката в очите й, но въпреки желанието си не извърна поглед. Не ти, лейтенант. Командата беше моя в края на краищата. Аз ви изоставих всички. Тя поклати глава. Бързака ни разказа какво сте направили, капитане. Отишли сте там, където е трябвало, сър. Всичко беше изиграно добре. Струваше ни се, че във всичко това няма да видим никаква победа, но вече знаем, че не е така, а това означава много повече, отколкото си давате сметка. Лейтенант, вие все пак излязохте от цитаделата с оцелелите. Никой нямаше да се справи по-добре. Съгласен съм, израмжа някой зад гърба му. Появата на Дужек стъписа двамата и те замълчаха. Беше се състарил сякаш с 10 години за един ден и една нощ.
беше се изгърбил и здравата му ръка трепереше. Лейтенант, съберете мостоваците. Искам да говоря пред всички. Пикър се обърна и махна на петимата да се приближат. Така. А сега ме чуйте. На един от онези впрягове на тригали долу е натоварен половин фургон заплати. Целият остатък от заплатата на ротата, носеща името под палвачите на мостове. За целия състав. Достатъчно, за да си купи всеки от вас цяло имение и съвсем заслужен живот на пълна идилия. Тригалите ще ви откарат в Дароджистан, не ви препоръчвам да се връщате в империята. Колкото до мен, Тайсхрен и Юмрук Араган, от цитаделата не е излязал жив нито един мостовак. Не, нито една дума не искам да чувам, Уиски Джак го пожела за вас. Гуглата да ме вземе дано, той го искаше и за себе си. Уважете го това. Освен това, имате още една, последна задача и тя ви отвежда всички в Дароджистан, продължи той. Тригалите са докарали там някого. В момента за него се грижи висшият алхимик Барук. Човекът не е добре, мисля, че има нужда от вас. От малазанци. Войници. Направете там каквото можете за него, а когато решите, че не можете нищо повече, си тръгвате. Дожек замълча, огледа ги и кимна. Това е всичко под палвачи на мостове. Тригалите ви чакат. Капитане, вие останете за малко. Искам да поговорим насаме. А, Пикър, предай, моля те, на върховен маг бързия Бен да се яви тук. Пикър примига. Върховен маг. Кучият син не може да се крие повече, отвърна с гримаса Дужек. Тайсхрен настоя. Малкият отряд тръгна надолу по склона. Дужек отри чело с треперещата си ръка и се обърна. Повървете с мен, Паран. Много добре го направихте, сър. Не, Ганоус, не беше добре. Но нищо повече не можех да направя за тях. Не искам последните подпалвачи на мостове да загинат на някое бойно поле или в някой безименен град, който се бори до сетен дъх за свободата си. Останките от моето воинство ще отведа в седемте града, за да подсилим наказателната армия на адюнкта Тавори. Ти си добре дошъл. Не, сър. Благодаря. Дожек кимна, сякаш го беше очаквал. И за вас има заплата при впряговете долу. Вървете си с ротата с благословията ми. Вече съм ви вписал в списъка на жертвите. Благодаря, върховен Юмрук. Не мисля, че изобщо съм скроен за добър войник. Да не съм чул повече такива приказки, капитане. Мислете каквото искате за себе си, но ние ще продължаваме да ви виждаме точно такъв, какъвто сте, благороден човек. Благороден? Не онзи вид благородство, Ганоус. Говоря за този вид, който се доказва, единствения, който е от значение. Защото в тези дни и в този век е адски рядък. Е, сър, при цялото ми уважение, тук няма да се съглася с вас. Ако отнеса със себе си поне едно преживяване от тази кампания, върховен Юмрук, то ще е многократното ми смирение пред благородството на хората около мен. Идете при своите приятели мостоваците, Ганоус Паран. Да, сър. С Богом, върховен Юмрук. С Богом. Паран закрачи надолу по склона. Спря за миг, разколебан, след което изправи рамене. Моите приятели мостоваците, каза той. Е, краткотраен успех, но все пак. Все пак се справих. Без да обръща внимание на мрачните войнишки лица наоколо, Токанастер дръпна юздите пред малката палатка, която му бяха дали сивите мечове.
Да, Анастер го помня и това тяло може да е неговото, но нищо повече, смъкна се от седлото и влезе. Разрови се и намери буренцето, пъхна го в една кожена торба, метна я на рамо и бързо излезе. Когато отново се качи на седлото, към него се приближи някакъв мъж. Ток го изгледа намръщено. Не беше тенесковри, нито от сивите мечове. Приличаше по-скоро на баргаст с тези опърпани кожи по него. И целият нашарен с белези, повече белези от битки, отколкото беше виждал по лицето на жив човек. При все това лицето му излъчваше някаква доброта и спокойствие, лице на благороден човек, не повече от 20 годишен, скулесто и въпреки белезите чаровно лице, оградено от дълга черна коса, без никакви фетиши и плитки. Очите му, вдигнати към Ток, бяха меко кафяви. Никога не беше срещал този човек. Здравей! Искаш ли нещо от мен? Нетърпеливо попита Ток. Мъжът поклати глава. Исках само да те видя. Да се уверя, че си добре. Вярва, че съм Анастер. Някой стар приятел сигурно, но не и от помощниците му, щяха да съм го запомнил. Е, няма да го разочаровам. Благодаря. Добре съм. Това ме радва. Мъжът се усмихна и го потупа по крака. Сега си тръгвам, братко. Знай, че те пазя в паметта си. Все така усмихнат, се обърна и закрачи през трупалите се наоколо сиви мечове, на север към гората. Ток зяпна след него. Нещо в тази походка. Смъртен меч. Щитна ковалня беше подкарала към него. Ток хвана юздите и подвикна. Не сега. По-късно. И обърна коня. Е, добре, дърта вещице. Сега ще видим кой от двамата повече го бива в галопа. И пришпори коня. Сестра му го чакаше в края на гората. Приключи ли? Да. Продължиха навътре под дърветата. Липсваше ми, братко. И ти на мен. Нямаш меч. Вярно. Мислиш ли, че ще ми потрябва? Не повече от преди, предполагам. Може би си права. Трябва да намерим някоя кариера. Баргасткия хребет. Кремък с цвета на кръвта, ще вложа в него сила, разбира се, за да не се троши. Както вече направи веднъж, сестро. Толкова отдавна. Да, толкова отдавна. Под безстрастните погледи на двамата братя Лейди Енви пусна магията, пречеща на Мок да се върне в съзнание. Той бавно се съвзе, очите му под маската бяха замъглени от болка. Е, миличкият ми, промърмори тя. Май доста си изпати напоследък, а Мок с усилие се надигна и изгледа навъсено двамата си братя. Лейди Енви стана, погледна одобрително през рамо сено и туроли и въздъхна. Вярно, и тях си ги бива. Поиспатиха си, докато те нямаше, Мок. Макар че и твоята не беше лека, весело подхвърли тя. Трябва да ти кажа, Мок, маската ти се е понапукала. Сегюле посегна и плахо опипа тънката, колкото косъм пукнатина, разсякла две трети от лявата част на маската му. Всъщност, продължи Лейди Енви, признавам с неохота, че нито една фасада не остана. Непропукана. Представяш ли си, Аномандър Рейк, седмия, най-безцеремонно ни изгони от града. Мок се надигна тромаво и се огледа. Да, да, каза Лейди Енви. Озовахме се отново в същата гора, из която се тътрихме няколко дни, докато излезем. Вашето наказателно упражнение приключи, може би задоволително, може би не.
Панион Домин вече не съществува, уви. Дойде часът, скъпи мои трима мрачни слуги, да си тръгваме за вкъщи. Моко гледа оръжията си и се обърна към нея. Не! Ще настояваме за аудиенция със седмия. О, глупчо! Той няма да ви я даде. По-лошото е, че ще трябва да си пробиете пътя през няколко стотин тайст Андии, за да се доберете до него. И не, няма да кръстосат мечове с вас. Просто ще ви анихилират с магия. Никакво приличие не признават тези чеда на майката Тама. Та значи, решила съм да ви придружа тримата до вкъщи. Не е ли щедро от моя страна? Моки изгледа накриво. Тишината се проточи. Лейди Енви му отвърна със сладка усмивка. По дългия път на север белоликите бъргасти се разделиха по кланове, после на семейни групи, разпръснати надалече едни от други, както си бяха свикнали от край време. Хетан вървеше с кафал, влачеха крака след баща си и малцината останали с него най-близки от клана. Слънцето грееше, лекият бриз носеше свежия си полъх от към брега, но около 200 крачки вдясно от тях. Беше някъде по обед, когато двамата с брати забелязаха отпред двама пътници. Роднини, прецени Хетан, щом ги наближиха. И двамата не бяха особено високи, по-скоро набити и мускулести, и двамата, с черни коси. Вървяха много бавно един до друг покрай морския бряг. Приличаха на баргасти, но от племе или клан, непознат нито на нея, нито на кафал. След малко ги настигнаха. Очите на Хетан се спряха на мъжа и огледаха необичайните белези, нашарили лицето му. Добра среща, странници, подвикна тя. Двамата се обърнаха, явно изненадани от неочакваната компания. Хетан отново се взря в лицето на мъжа. Това, че жената до него му е сестра, беше извън всякакво съмнение. Ей, ти, подвикна тя на мъжа. Как се казваш? Усмивката му накара сърцето и да трепне. Онос Туулан. Хетан се приближи, намигна на тъмнокосата жена, очите й отново се спряха на мъжа с името Онос Туулан и тя му каза гърлено. Виждам повече, отколкото можеш да си представиш. Младият воин килна глава на една страна. Така ли? Аха. И това, което виждам, ми подсказва, че отдавна не си лягал с жена. Очите на мъжа се разшириха. Ох, какви прелестни очи, очи на любовник. Вярно е, отвърна и той с широка усмивка. О, да, очи на любовник. Епилог. Паран бутна вратата, отвори и пристъпи в предверието, метнал на рамо тежката, пълна със злато турба. Раест! Къде си? Облеченият в тежка броня джагът изникна незнайно откъде, застана пред Паран и не отвърна нищо. Така, измърмори Паран. Решил съм да отседна тука. Щом сте решили, сухо изтърга леденият глас на Раест. Точно така. 3 седмици в онзи проклет хан ми стигат, повярвай ми. Тъйчена, намерих кураж и съм готов да се настъня в тази ужасна злокобна къща на Финнест и виждам, че от домакинските ти умения има да се желая още много. Двата трупа на прага, какво да направя с тях? Паран свира мене. Още не съм решил. Все нещо, предполагам. Но за сега искам само да смъкна от гърба си това злато, за да мога да се наспя като хората. Знаеш ли, тази вечер отваряте едно заведение нагоре по... Не, господарю на колодата, не знам, отвърна гигантският войн. Все едно. Казах, че ще ида. Гуглата ми е свидетел, съмнявам се,
че някой друг от града ще отиде, освен може би Крупе, Кол и Мурилю. Къде да отиде, господарю на колодата? Гънуус, моля. Или Паран? Къде, питаш? В новата кръчма на Пика. Нищо не знам за. Знам, че не знаеш, затова ти го казвам. И не ме интересува, Гънуус Паран, господарю на колодата. Е, ти губиш, Раест. Както казвах, новата кръчма на Пика. И на партньорите иде. Похарчиха половината си заплата в този безумен проект. Безумен? Да. Не знаеш ли какво означава безумен? Уви, за жалост, много добре го знам, Гънуус Паран, господарю на колодата. Тези думи малко го стреснаха. Паран изгледа на криво покритото с шлема лице и видя само сенки зад цепките на забралото. И леко потръпна. Ох, да. Все едно купиха храма на Кърул, с камбанарията и всичко. Направиха го на кръчма. Храм, пред който всички в града се шашкат. Ефтино им е излязло, предполагам, каза Раест, обърна се и си тръгна. Паран зяпна гърба на бронирания джагът. Е, ще се видим после. И чу приглушеното. Щом настоявате? Паран излезе на улицата през разнебитената порта и едва не се спъна в някаква грохнала закачулена фигура, седнала тромаво на ръба на канавката. Една мръсна ръка се измъкна от дрипите и се протегна към малазанеца. Милостиви сър, дайте една паричка, боговете да ви благословят. Само една паричка. Имаш късмет, мога да си позволя и повече от една, старче. Бръкна в кожената кесия на колана си и извади шепа сребърници. Просекът изпъшка и се примъкна към него с разтреперани, натежали като олово крака. Богат човек сте. Чуйте ме. Търсех си партньор, милостиви сър. Злато имам. Скрито в един тайник на склоновете на хълмовете Тахлин, цяло съкровище, сър. Само трябва да го изровим, сър, една малка група изкопчии, не е далече. Паран пусна сребърниците в шепата на стареца. Заровено имане ли, приятел? Не се съмнявам. Сумата е огромна, сър. С радост ще си я разделя с вас. Каквото вложите, най-малко 10 пъти ще се изплати, сър. Не ми трябват повече богатства, усмихна се Паран. Отдръпна се от просяка, спря се и добави. Между другото, не ви съветвам да се мотаете дълго точно около тази порта. Домът не е гостоприемен към странници. Старецът сякаш се сви в себе си. Главата му се изви на една страна и той измърмори. Не! В тази къща. Не! След което се изкикоти тихо. Но знам една друга, дето. Паран свира мене при странните думи на просека, обърна се и тръгна. Просекът зад него се разкашля. Пикър не можеше да откъсне очи от мъжа. Седеше изгърбен на стол, пред който все още нямаше маса, стиснал в ръцете си дрипав парцал, на който беше изписано нещо. Алхимикът Барук бе направил всичко, което му беше по силите, за да върне живота в това почти до край съсипано съсухрено тяло, и дарбите му се бяха изопнали до предела, в това нямаше никакво съмнение. Познаваше го, разбира се. Всички го познаваха. Всички знаеха също така откъде беше дошъл. Дума не проговаряше. Дума не беше обелил след възкресението си. И според уверенията на Барук, не някаква физическа слабост му пречеше да проговори. Имперският историк просто мълчеше и никой не знаеше защо. Пикър въздъхна.
голямото откриване на кръчмата при Кърул се беше оказало пълен провал. Масите си стояха празни и самотни в просторната зала. Паран, Спиндъл, Бленд, Анци, Малът и Блупърл седяха на едната близо до горящата камина и вяло разменяха по някоя дума. Недалече от тях беше единствената друга заета маса, около която седяха Крупе, Мурилю и Кол. И само това. Богове, разорени сме. Изобщо не трябваше да го слушаме, Анци. Предната врата се отвори широко. Пикър погледна обнадеждено. Но се оказа само барук. Висшият алхимик се огледа, след което бавно закрачи към тримата дароджистанци. Прескъпи дружина предостойния Крупе. Барук, непоколебими защитнико на дароджистан, би ли могъл и на сън да си пожелаеш по-добра компания за тази нощ? Тук, да, точно на тази маса. Крупе тък му смайваше своите приятели, както и онези войници до нас, с мрачните лица, с удивителния си разказ, как Крупе и съименникът на тази славна кръчма замислиха да сътворят цял един нов свят. Е, и свърши ли разказът? Попита барук. Току-що, но Крупе с удоволствие би. Чудесно! Все ще го чуя някога. Висшият алхимик погледна към Дюйкър, но имперският историк дори не беше вдигнал очи. Седеше все така навел глава, с очи, вперени в парчето плат в ръцете му. Барук въздъхна. Пикър, имаш ли граяно вино? Да, сър. Зад вас, до камината. Анци се пресегна за глинената кана и напълни една чаша на барук. Добре, каза високо Паран и се приближи. Значи така. Достатъчно топло е, пинахме си добре. И аз поне съм готов да ни се разкаже някоя и друга история. Не, не ти, Крупе. Твоите ги чухме вече. Значи на Барук и на Кол и Мурилю между другото, сигурно ще им е интересно да чуят разказа как най-накрая беше завзет корал. Кол бавно се наведе над масата. Е, значи най-после и вие ще кажете нещо, а... Крайно време е, Пикър. Аз не, отвърна тя. Не и в началото поне, капитане. Напълнете си чашата и го развържете той език, сър. Паран направи гримаса и поклати глава. Бих искал, но не ми идва, Пикър. И по-добре, измърмори Спиндъл. Дъхна гуглата, каква нещастна компания. Даде, сопна се Спиндъл. Да си го разправяме само и да си късаме сърцата отново. Каква полза от това? Един дрезгав глас му отвърна. Има полза. Имперският историк беше вдигнал глава и ги оглеждаше един по един с помръкналите си очи. Полза? Да. Голяма полза. Но не за вас, бойци. Още не. Много е рано за вас. Много. Може би си прав за това, каза барук. Твърде много искаме. От тях? Да. Старецът отново заби поглед в дрипата в ръцете си. Тишината се проточи. Дюйкър не беше помръднал. Пикър тък му обръщаше гръб на приятелите си, когато старецът заговори. Е, добре. Позволете ми, ако благоволите, в тази нощ да разбия отново сърцата ви. Това е историята за кучешката верига, за колтен от клана на Враната и умрука на Седма армия. Край на трети том.